Вие сте естествено, че е престъпление. Господин Сидеров, влиза в студиото. 162 и 163. Обсъждате атака без да има. Заповядайте, Господин Сидеров, вчера бяхте поканен официално. Дайте да лъжите в ефир. Лъжете. Господин Сидеров, вчера чрез вашия прес-център бяхте поканен и за това сте в студиото. Колеги, може ли един микрофон да дадете на господин Сидеров, който, пак да повторя, вчера беше поканен, може да бъде доказано с телефонните разговори, които нашия продуцент е провел с прес-центъра на Атака. Очаквахме, и чакайте само малко да обясним, очаквахме потвърждение, не го получихме и господин Сидеров реши да ни изненада и да дойде в студиото. И едно столче. За кое лъжим, господин Сидеров? Не сте ни канили. Не може да каните всички парламентарни групи. Господин Сидеров, и без Атака. Това е цензура. Факта, че охраната ви допуска. Господин Сидеров, имате ли човек в прес-центъра, който се казва Живко? Господин Сидеров, имате ли... Заповядайте да седнете тук, за да... Вас е виновник за циганската престъпност. Защо да е виновен? Защото с техните гласове си печелят изборите в техните райони. Само да уточним, че към вашия прес-център вчера имаше покана, вие можехте да потвърдите и факта, че сте тук и че охраната не ви е спряла, означава, че ви допускаме и ви сложихме микрофон, за да се чуват вашите кресла. Само да уточним, господин Сидеров, понеже изрекохте думата лъжа, и това да, лъжете от ефира. И това е лъжа, което ви изричате в момента. Имате ли човек от прес-центъра, който се казва Живко? Имате ли такъв човек? Който заяви, понеже имате прес-център, ние сме се обадили на прес-центровете на всички партии, не сме си говорили с... Тези хитрости са стари хитрости. Не, няма хитрости, има правила. Вие много добре знаете. Господин Сидеров, нека да уточним. Господин Сидеров, моля ви, нека след това критиките ви към битни. 6 години представяхте нашата позиция като черна, като ксенофобска и расистка. Сега искате да изкарате всички тези млади хора, които излизат навън, расисти и ксенофоби. И тези тук политици, които правиха всичко възможно през годините циганската престъпност да се разраства. Защото купуваха техните гласове. Защото с техните гласове влизаха и в парламента, и в общинските съвети. Сега искат да изкарат тези млади хора, които аз поздравявам за тях. Има млади хора, които скандират циганите на Сапун, турците под ножа. Това одобрявате ли го? Има цигани, които скандират смърт на българите. И? Какво трябва да направим ние? За подбуждане на всякаква омраза от българи към цигани, от цигани към българи, за организиране и подбуждане на всякаква омраза и напрежение или на расова и на етническа основа се носи отговорност, господин Сидеров. Сега, ние да си тръгнем ли или ще слушате монолога на Волен Сидеров? Аз искам да уточним. Аз искам обаче, имам право на една много важна реплика. На поредната демагогия. Господин Сидеров, няма циганска престъпност, няма турска престъпност, няма българска престъпност. Един елементарен урок искам да ви дам. Има престъпления, които се вършат от българи. Има престъпление към българската нация. Има престъпления, които се вършат от турци. Има престъпления, които се вършат от цигани, от роми. Не може да генерализирате цял етнос. Извинете, това не е разговор. Аз искам обаче наистина... Той не чакайте само полето на демократията. Не може да генерализирате. Да, и затова сега искаме да дадат Министерството на вътрешните работи на Атака, защото ги подкрепяхме 2 години. Кой да стане вътрешен министър? Защото българският народ ги подкрепи. Кой да стане вътрешен министър от Атака? 2 милиона българи ги подкрепиха. Той също кандидат за вицепремиер. Ние знаем как се справим с вътрешните работи. В момента това министерство не работи. Как ще се справите? Е предизборен клуб. Сварите циганите на Сапун ли, господин Сидеров? Не дайте с тия глупости, защото осъдих вашия водещ Слави Трифонов. Осъдих го за тази лъжа. Зададохме ви въпрос дали одобрявате тези скандирания. Осъдих го. Може ли да одобрявате? 6 години вие лъжехте, че аз съм казал тази фраза. 6 години лъгахте от циганите на Сапун? И накрая го осъдих. След 4 години процес. Одобрявате ли това го прикривате? Одобрявате ли репликата циганите на Сапун? Вие в лично качество. Демагогствате. Точно заради тази реплика, защото я пришихте на мен. Сложихте фото, аз ви осъдих. Защото казахте, млади хора излизат и... Осъдих вашата телевизия за тази лъжа. Отговорите ли на този въпрос? Изчакайте още една секунда. Да не ви пречим на разговора с... Изчакайте още една секунда, за да уточним. Изчакайте още една секунда, господа. Нали вчера бяхте заедно в една зала? Те са заедно. Те всички са заедно. Правите услуга в момента на Волен Сидеров, ако не искате да му направите услуга. Ето кои са заедно. То се видя много ясно. Те са заедно срещу мен, защото Атака не е
тяхната корумпирана група, техния заговор. Те всички са от едно котило. Те всички работят с цигански защо гласове. не дойдохте в началото на този дебат, поканен като всички останали по надлежния ред? Поканен сте. Този, който лъже в случая сте вие. Защото не ме поканихте и мамите в ефир. Защо лъжете, господин Сидоров? Вие сте длъжни към българските зрители. Господин Сидоров, защо лъжете в момента? Щом ще правите политически дебат. Иначе си правите турски сериали Чалга. Защо лъжете? Обявете се за Чалга. Момент. Не се правете на обществена политическа, защото цензурирате. Господин Сидоров, това, което не цензурирахме от вниманието на публиката и заради което е вашата агресия към нашата медия, е, че вие разбраха всички от нашия ефир, когато сте си формирали вашата парламентарна група, и това беше много подробно разисквани в това студио, сте ги накарали да подпишат такива документи, чрез които да бъдат финансово зависими. Това казаха отцепниците от вашата парламентарна група. Колкото пъти да повторите една лъжа, както повтаряхте лъжата, че съм казал циганите на сапун, казаха го хора от вашата парламентарна група, които излязоха от групата. Господин Сидоров, мога ли да попитам още нещо? Колкото интриги да правите, колкото и да ви е неприятно, този път народа се събужда, драги. Господин Сидоров, заставате ли зад нецензурните плакати, които стояха в агитката, която доведете тук? Вие се въобразявате, че може да нахлувате всякъде безнаказано просто така. Въобразявате, че поне са ви сложили пред микрофоните и с страхотните журналисти, които могат да казват кое е криво и кое е право. Представяйте се на изборите по начин, по който намерите за добре. Искам да ви кажа, че в 8:40 по сценарий трябваше да приключи дебата, в който надлежно по правилата беше поканен и господин Волен Сидоров, за което той излъга в нашия ефир, че не е поканен. Ние тепърва ще докажем за нашите разговори с прес-центъра на Атака в лицето на Живко. Факта, че сте в ефир... лъжливата телевизия BTV, която народа оценява като такава вече. Слава Богу. Кажете ни, заставате ли вие в лично качество за плакатите, които издигнахте по време на протеста по адрес на нашият колега Миролюба Бенатова, в който обидихте и я нарекохте с думи, които аз не мога да произнеса? Срам ли ви от тези плакати? Това наричат хората. Кои хора? Които гледат дават оценка. Кои хора? Хората, които гледат, които манипулирате вече тези, колко които стояха отдясно Как си взехте ефира? Колко наем плащате тук? Я ми кажете, колко наем плащате? Това не е наша работа, 9000 лева на месец. За една нощ на нас изборите не искаха 6000 лева. Господин Сидоров, ние сме журналисти и задаваме въпроси. Как взе ефир BTV? Не отговаряме за найема. С сделка с далавера за без пари. Мисля, че този разговор ще продължи, може би. Мисля, че този разговор може да продължи в една друга зала, която не е телевизионно студио. Само бих могъл да кажа да си припомнят магистрала Тракия, да си припомнят Баня Баша, джамията, пред която организаторите, техническите организатори на бунта признаха, че именно господин Волен Сидоров е искал да предизвика ексцесии и кръв пред джамията Баня Баша. Това го казаха поредните напуснали неговата партия технически организатори на протеста в показанията си и пред полицията. Помните истерията, която беше получена с участието именно на Атака пред джамията Баня Баша. За да се стигне до протестите тук пред BTV, които ние, за да сме верни на истината, излъчихме включително и на живо и направихме репортажи за тях, в които бяха използвани плакати с изключително нецензурно съдържание за един журналист, признат, добър, разследва журналист и за BTV, който си е свършил работата по всички правила на световната журналистика. За финал можем да кажем, че разчитаме на нашите зрители, на тяхната оценка, а не на оценката на господин Сидоров, на който му пожелавам успешна кампания. За съжаление се опитва да я прокара и през нашото студио.